Ето го, моят много интересен проблем на апаратурата. Включвам я. Показва 11 волта. Давам на спирачка или заден и почва да качва. 13,6 показва. Давам газ и все едно е свързано и то почва да пада напрежението. И ми дава low battery error. А батерията е заредена преди малко. Пускам го. 10,9. Давам спирачка 13,6 и 7, което е трудно възможно за тези батерии. Никел метал хидридни. Ето, давам газ и пада. Не е от батериите, защото карам самолета със същите тези батерии на Turnigy 9X и нямам проблем с тях. Даже екранчето изгасва от време на време. А като дам спирачка и показва 13,6.